Георги и неговото чудовище. Автор Ивайло Дремсизов на 10 години от основно училище Александър Георгиев Коджака Алията, град Бургас. Георги нямаше много приятели. Той беше по-различен от другите деца. Обичаше да измисля истории, на които никой не вярваше. Един ден в училище имаше поставена задача. Всеки да донесе от къщи по един излишен предмет. От тях учениците трябваше да направят нещо полезно за училището. На следващия ден в класната стая имаше всякакви предмети. Закачалки за дрехи, кофи, гайки, чук, даже и старчи в тупувки. Цял ден учениците се чудиха какво да измайсторят, но накрая се скараха и си отидоха по къщите. Георги остана сам в класната стая. Когато си тръгна от училището късно вечерта, на лицето му греше загадъчна усмивка. На другата сутрин, когато децата отвориха вратата на класната стая, се облещиха и вкамениха. По средата на стаята стоеше едно гигантско, но симпатично чудовище с три глави и носеше стари обувки. В ръката си държеше гъба за дъска, а в другата имаше пиратска кука от закачалка. Чудовището леко се поклати и всички се разбягаха с викове. Само Георги и класната останаха и се разсмяха. Те се спогледаха. Знаеха, че ще спечелят първо място с проекта. На другия ден цялото училище говореше за чудовището, а Георги вече имаше куп нови приятели.